православие се освещава този магазин. Чрез поръсването се свята вода. Честито! Желая на всички здраве и много успехи в работа. За всичко не да желая. Здраве на всички! Добър ден! Днес отворихме шоурум за врати в Благоевград, Николов Дорс, който се намира на булевард Васил Левски, 53. Предлагаме немски врати на марката Граде, фалцови врати. Също предлагаме китайски вариант, добро качество за китайска врата, като имаме богата гама от цветове и размери. Имаме също така и български врати. Български врати, алуминиева врата с обличане. От едната страна от камбанията алуминиева, от другата страна се прави в серия с интериорните врати. Това е българска врата, щокова за къщи, издържа на външни условия с доста добро уплътнение, слънцезащита. Така, това е българска врата Фонда, която се ползва за къщи. За къщи тя не е издържа на външни условия, по-скоро за апартаменти. Също много добра врата. Тук имаме турски врати, картал, както и триумф. Имаме за външни условия, както и за апартаменти. Тази врата е за апартамент, не е за външни условия. Няма защитата от атмосферните условия. Това е врата за външни условия, която издържа на атмосферните условия. Става за външен монтаж. Тази е също за апартаменти, панелни жилища, за всекакъв тип апартаменти. Това също е българска врата в друг цвят, както тя е с добра гума, добре уплътнение, прак, шумо и звукоизолиране.